Другите водещи теми днес – ултиматум към властта от Гърмен. След сблъсъците там, искане за незабавно премахване на незаконните постройки в ромското гето и изселване на част от хората там. За поредни протести на месата на главния секретар на МВР, сега Калина Влайкова. Поредният протест се увенча и с високопоставено присъствие, както вие казахте, главният секретар на МВР Георги Костов и лично вътрешният министър Румяна Бъчварова дойдоха тук да спасяват мира след кървавите сблъсъци в събота. Срещата им продължава и в момента в сградата на общинската администрация. Тук зад мен очакваме резултатите от нея, очакват я и хората, които се събраха още в 8 часа тук днес да протестират. Ултиматумът на 2 юни, денят на Ботев, ще има бунт тук в общината, ако не се предприеме спешни действия за премахване на незаконните постройки, по думите на тук живеещите, 129 незаконни постройки в ромската махала и съответно да се изселят част от незаконно пребиваващите тук. Иначе мирно е, сблъсъци все още няма и се надяваме да няма. Ходихме и до ромската махала, там също е спокойно. Вижте какво заснехме през днешния ден. Добре. Сценарият като Ница 2 се размина. За сега напрежението обаче остана. Ако държавата иска да оправят работите по мирен начин, това ще. Ако не, взимаме ние нещата в наши ръце. Значи като Ница ще им се види театър. Театър! Ето вижте и мене. Вижте ме и мене. Някой там да имаше със слепен. На другия фронт положението също остана напечено. Ще ме бахта, страхуваме се от тях. То къде е училище? Гърмен. Българите са виновни. Войната между двата лагера доведе до ултиматум. До седмица да започне събаряне на незаконните постройки в гетото. В противен случай бунт. Е как да ги бунтат? Е ние като живееме по 20 години тук и съм аз при синът в момента. Къде да живея? Пълна и само оперирана, гледай ръката ми, аз ще си направя ли къща? От областната управа решиха. Започват огледи на незаконните постройки. Защо толкова години не държат? А те сега? Защо не лъжат само за гласове? И макар тежките сблъсъци да изглеждаха приключили, пристигнаха подкрепления. Рокери и футболни фенове останаха на, по думите им, предупредителен пост. А голяма част от тях бяха вече познати от Катуница лица. Дойдохме, за да подкрепиме българите. И мисля, че всеки, който се чита българин, когато се случват такива неща, те да дойдат, не да се биеме заедно. Не, ние не правиме провокациите. Ако стане пак нещо такова, не дай Боже, тази вечер, утре вечер, може правим? Дали ще воюваме? Ще воюваме със сигурност. Аз съм тук единствено само като гражданин на Република България, като приятел на приятелите си. Гърменчани са категорични, че протестът им и конфликтът не са политически. Не трябва да се политизира. Нито да се политизира, нито на етнически, нито на политически. Манастир обраха. Искаме ток да се прекара, няма за нас. Обраха всичко, печки, столове, маси, всичко, те го оскверних. А човекът, сочен за отговорен за презаселването на общината с роми, бившият кмет Ахмед Башев, и днес запази мълчание. Но пък с проблема се зае властта на най-високо централно ниво. В Гърмен дойдоха вътрешният министър Румяна Бъчварова и главният секретар на МВР Георги Костов. А от регионалното министерство в последните часове съобщиха, че към обитателите на незаконни постройки в ромската махала ще бъдат отправени покани да ги премахнат доброволно. В противен случай ще се пристъпи към събарянето им. Хората тук обаче се съмняват, че отгоре ще бъде позволено това да се случи непосредствено преди избори. Калина Влайкова за ситуацията в Гърмен. Според депутати, конфликтът в Гърмен е политически. На тази позиция е шефът на вътрешната комисия в парламента Атанас Атанасов. Битов скандал, етническо напрежение или предстоящите избори са в основата на агресията в региона. Политическите реакции събра Георги Георгиев. Според Атанасов, това, че напрежението в Гърмен избухва малко преди местния вод, не е случайно. И за подозря, че конфликтът се подклаждал изкуствено от ДПС с цел предизборна кампания. Има битка вътре в самото ДПС там, в този район, две крила. И се опитват да разделят някакви гласове. От Патриотичния фронт определиха конфликта в Гърмен като по-скоро битов, но не изключиха определени политици изкуствено да поддържат етническо напрежение в региона за свои цели. Само ще ви напомня, конфликтът в Косово започна от една сватба. Но причината не беше именно тази сватба, а беше натрупваното напрежение и двоен стандарт в продължение на десетилетия. Никакви мерки държавата не била взела и след напрежението в Катуница, а от това да се поддържат конфликти по региони имали полза политици, особено преди избори. Защото най-евтиният електорат.
там комуникираш с двама-трима татори във всяко едно гето или във всяка една циганска махала и си осигуряваш гласове. За този регион това е ДПС. От ДПС обаче отказаха да коментират казуса Гърмен, защото не бил политически, и призоваха МВР да си свърши работата. За новините на Нова, Георги Георгиев.